Говори баш бай брадър. Искам в изповедалнята веднага да ми се яви географката с двата големи глобуса. Черната Златка и Лабе Колумб. Значи, здрасти, бай брадър, при мен и всичко и так-так. Кай ще се явя в изповедалнята и хора направо так-так се явявам. Бей хора, само да ви кажа, че от снощи ми изляза една пъпка на дете, иначе всичко ми так-так точно. Ама към 3 часа и нещо да пробива. Бей хора. Значи, бай брадър, само да кажа, че това, което се говори за мен не е вярно. Значи, никога не съм била в държавите Англия, Лондон, Азия, Хасково и Тутакан. защото аз ако бях, ще и так-так. Млъкнима с Кумрио. Кой тъпита къде ни си била? Понеже те видях, че с столиците се оправяш перфектно и бая ми джигна рейтинга, ще отпера още една мисика. Значи вляво от теб съм остала една дъска, тъпък от тебе. Виждаш ли я? Значи вляво няма никаква дъска, бай брадъре. Голяма овца си има, другото ляво ма минджил. Видях. Искам от теб да напишеш поне 3 планини в Булгария. Да почвам ли? Аджи почвай, да те почна аз. Значи искаш да 3 планини. 1 планина, 2 планини, 3 планини. Готово. Примери всички так-так. Хора няма. Або, Михмус, Не да ги рисуваш, да ги напишеш. слушай, помагам ти. Вие... Сетих се. Значи първата планина е Видин. Браво, голяма планина написама, пача. Само така, бай брадъре, във Видин планина се намира най-високия връх. Примери всички так-так, който се нарича Мусака. Чай ли? Да не е връх Турнюговеч. Не, защото Турнюговеч се намира в Турция. Няма. Как знаеш много, коя е столицата на Турция, Кухалейко? Значи само искам да кажа, че Турция не е столица, а е град в Брюксел. Защото не ги учите тези географии, отивате в Европа и не знаете как да се ориентират. Аз отива в Турция, мина си в Брюксел и влизам в Индия. Те ме знаят и викат Златия къде, викам пускам се по Нил и излизам на Шамандурата по море и всички ме познават и викат здрасти, Златия, аз викам здрасти, так, всичко и после вечеря в Карнобат. Много ги разбираш, Мацаздар, Я дай още една планина, защото ще слява и голямо плющента чака, да знаеш. Ще плюща до Сабаран. Тя са напълна, не мога да се сети някаква друга планина, защото аз карам само водни ски. Ей, голям инджил си, Ама си да видиш, че бай брадър не е гъба. Кът чеби, ще да видим джокер. Ей, боксерчето, от ММА ли си, от ММС ли си, от ФМС ли си, от CNN ли си? И лабе веднага в изповедалата. Сега? Бай брадър, здрасти. Дай пари за пасче. 3 седмици си вкъща ми, а чак сега чувам гласа, бе. Урунгел, я вземи да помогниш на той минджил. Дет на времето си тренира върху него. Ще се чуди овцата ко да напишеш. А сега кажи ми, що е плющя толкова с време? Не, значи ние от една година нямам нищо общо. Искам да кажа, че въобще не те харесвам. Въобще няма нещо так. Мъкнема. Въобще не те харесвам, просто... Мъкни, че ме е срам от теб, И мен ме е срам. Млъкне, че и двамата бе кача. Има ско да ви изтизават. Борчето, я с чегни, кажи някоя планина в България, че до вечера всички ще плюща, а па Златка, дай ще е по трета. Не мога да кажа, срам ме. Жененият ти любовник да каже една планина. Ало, черната, значи подскам, че за последно. Стара... Бай брадър, сетих се. Стара Загора. Оля, майко, ще умра от срам. Браво, коза. Майка чи, нали учителка по география, Не та ли е научила, овцо? Толкова ме е срам от тебе. Я върви при любовника си. Не мога, защото той е с жена си на един остров в Алпите. И се качи на върха, не мога да сляза. Я кажеш къде се намира този остров, Джофро? Значи той е на границата ни с Полша и свързва двата бряга на Гейско море и... Тих бял до... Веднага спри, прищо че ще запукам. На тебе пиенето ти се отдава толкова, колкото и географията, Храво. Направо ще припадна от срам. Абе, жененият ти любовник, на това ли те научи му? На това и на още нещо ма забравих какво беше. Значи... Така ме е срам. Значи едно време си бил нещо, так не означава, че просто съм режен на момент. Като с нож реже, стилен. Ей, минджил, докато се срамува, ще ми се пръсти бойлера, бе. Отчиям до вецето да пусна една вода. А ви, минджили, престои време да ни направите някоя глупост, да ми оклепате рейтинга. Златке, толкова си проста. И айде стига си пускала тук умности и да разсъждаваш, че и без той бай брадър вече го няма. Тъй ли? Той. Къде е бай брадър? Ти не чуваш ли? Аз мога чува примечки так. И не чувам. Къде отиде бай брадър? Да пикай. И що ли каза това? Значи веднага не те харесвам, веднага искам да пикая едно парче. Не. Защо се връщаш? Къде?
един за друг. Не идвай вече, не. Отдавна любовта я няма тук.